This is day 2 on the streets of Morocco. Втори ден по улиците на Марокко. Така, моторчетата. Най-важното нещо искам да съобщя на всички гледащи. Да. Че имаме невероятни рокли. Да, ела да ме заснемеш и мен. Ето сега снимаме с Петя. Много сме красиви направо. Много сме красиви. Екстра и това е нашия султан. This is our sultan. Yeah, I'm from Morocco. Хабиби, я Хабиби. Салам алейкум. Моторчета, чакай сега, тук няма магаренца, обаче по принцип има някакви магаренца по целия път. Гледай как пръскат вода. Значи, роклите ни са много дълги и трябва да ги дигаме. Чувстваме се като на бал, всъщност. Гледай, тенджери. Всички ни гледат, защото сме туристи, пък носим традиционни дрехи. Да, всички ни гледат, всички само ни казват, че са много красиви. Много е яко. Да. И гледай, тук има бални рокли вече. Бални рокли. Оле-ле, как върви. И колата ще ме блъсне. Трафика е нещо ненормално. Трафика е удра. Тия моторчета постоянно. Значи по-зле е от Амстердам с тия... Гледай, какво пише тук. Не знаем какво пише. По-зле е от Амстердам с тия колела. Тук навсякъде ходят тия коли. Каручки, ето каручка. Майно наредиха, но никой не знае. И така, много е яко. Атмосферата е супер различна.